И здравейте хора, аз съм Аняка БГ и тук ние ще играем някаква мини игра в един сервер, където снимах Skywars. Едно в едно и след това може би ще мина към Skywars. Трябваше да е в Hypixel, но сайта, където вземах преден аккаунт, че може съм казал, че се е бъгнал. Което е батишита и... бъгна съм много. Лига... Те ще го ползвам това клипче информационното чакам. Няма да има. Колко дълго време, не мога да кажа. Самата лига ми е бъгната. Под бъгната има пред наистина се е бъгнала. И не иска да ме я пуска. Добре. Може съм винаги най-големия нуп Сега аз... трябва да се пусна да срещам хора. Нуп съм на P5-то. На този мап играхме от начало. Let's fight. Кама нуби. Добре, не го любих аз, майка че. Айде търсим по-бързо. И ти видиш, съм загубил 3 пъти за по-малко от 2 минути. Но те, като си нуб, ще се пада. О, тук си има мощ. Yeah. So funny. Вау. Бъгна ми нещо. Моят ципна да мачат се е пътна. Чакай сигурно някакъв 10 лева, аз някаква мръша на първи. Даже не мога да говоря. Признах кръва на 4 лева, се отпада на кръва на първи. Ще мога да спомня да рече. Бяга от тук, бе! Тук трябва някакъв емозия майка. И тая игра за първи път в този сервер, но сигурно ще оставя. Не мога да играеш PvP. Сега аз съм свикнал да играя странички. I can't play без странички. Добре. Колко пинки играе? 626, нормално. Пускам. След тази игра отивам на видео в Skywars, за да ще ме пусне, че там съм малко по-добър. Едно в едно само странички мога да правя. Какво победих? Yeah. Fucking yeah. Даже не знам как се вдига левел. И натискам постоянно в да си гледам оръжието. What? Вижда се отдолу как се вдига. Спамя двата. You have defeated. Ай, последна игра наистина. Ама аз го килнах.
Охо, то спадна и се нареди. Ехе. Не хев дефей. Тото и победа. Пишем leave. Леаве. Lobby maybe. And luck maybe. Skywars beta. 445, пускай, да. 3-2-1 Word. Играя си без скинча. Ще почма кеви. Тук кулдауна на почване е много по-голям. Ако се чуете защо ние в обикновения серия, който си играе и за премиум акаунти. И ако сте се очудили, и аз се очудих. Не просто и затворя. Това е съвсем обикновен Skywars, защото е Skyblock 7. Буквално Skyblock. Някакво предимство. Това чиста директно, без да се замисля. Колко блока са? Кое? Какво е на тебе? What? Имам jump boost. Вау! Що е тераско? Всички са ходят да вземат странични си често. Явате на боя. Мишки. Сега ще направя една малка сграда. И така трябва да прекъсна за малко. Но пак съм тук. Стъпя джамбус, дет ми бие батите нинджа. И гладняк. Ще отида аз да обера един чест. И там. Там дете си бих банта им да пирала. Едно сме. И купер, мале. Супер тарацкото. Тъй те да казвам какви. Не искат да се бият просто. И той тъпия джим буст няма ли... Трябва да го махна. Ще ме буташ ли? Така, майна. Искам да получа... Да, режи интересно. Тая мърш не знам как ще убия. Знам, ще бюдна до там пъта. Що вероятността се сбие да падна в боя е голяма. Will play? Come, pussy. Пак се извинявам за така паузата. Но беше нужна.
Педал се изкачва, ли? Обясните ми как мога да бити такъв зверски ден. Уау! Бати, якия мап. Бати, якия мап. Брат, този мап е много як. Но се надявам в момента никой да не дефни. Както казах, че потъм малко информативно клипче. Както казах преди малко, лигата ми се бъгна и не мога да правя. Ще я помъча. И след като се го правя, след като се оправя лигата, пак ще има епизод. Надявам се да се оправя. Не знам какво се е бъгнало и какво може да се е бъгнало. До вчера се работеше перфектно. С нощ вечерта почвам да правят проблеми. Топлото ще има Федера Фолинг да ми би ще бандимиш. Те съм тук. Един меч от мен да ме. Ама она много гейско се спаси. Понеже съм умен и ще използвам нова път. Като стигна там, ще било. Билди, не ми е проблем. Маняк тактика. Пут. Хихи да се пребеш. Сам. Е много трудно. Но той ще му справя водата да не стане гафа преди малко. Не мога да се кача. Не оставаме едно в едно. И той пичага има бол. Кът. Не бачи проблема. Никъде. Хап, видяхме го. Почвам да билваме. Така. Пича има бол. Ние сме бати циганите. Но това е истински Skyward, в смисъл. Много годен ки си дал, но да. Skyward сте. Какво стана и кой е победителя? Аз много ясно. Къде само е? Ето. И ще направя още една. Пасирам вече стана към 10-15 минути. Към 15 май. Сета. Ще има CSGO клипче в сълта, как ще играе с един приятел 100%. Може да не е с него, може съм сам. И ще се мъчим за калашник едно.
те му викам, защото не знам как се му истинското име. Но да, ще се мъча. Той ще се мъчи за год нова едно обаче. Тъй като е доста по-слаб от мен. С прес всичко. Аз съм мислех, че аз съм слаб преди да го видя. Мисля си да почне едно Майнкрафт селяне. В Майнкрафт селяне наистина да се довърша онова, което бях почнал много начало. Ще го довърша. Ще го продължа по-точно, защото аз кога му довършам, то не е почнал. Си има само един епизод. Ще го продължа. Поиграх малко. След като завърших епизода, но след това и... Защо още не съм играл? Въй, за малко да мълпи. Iron Sword, върха. Какви айтами има? Тук сме батки. Често добира нещо. Много скопна мате да го кажа, но... Мале, какви глупости прекам, много скопна. Аз съм снуба. И ще направя едно в едно като за последно. Пито на сервера... Мисля... Ще го оставим. Не съм върна. Сега с някакъв... Шкундър, дете е трети левел, ще го убия. Още едно, че то сме ядоса. Пускай, ма, бързо. Аз искам да ме пуска срещу някакви от моя ранг. Левел едно да ми пуска, а не някакви сбройници. Правиш тука, бе. Путка майна. Ре да се чокаш. Да, има и глиша. Как да си купя аз бърна? В смисъл, шоп ли има, кой има? Няма шоп, бе. Харесва тука, бе. Ейш! Тайма нещо. Хубаво ще го видя сега и ще преключвам епизод, че вече стана към 20 минути пък. Нищо не правя. Те ми пускай тия нубовете, да ги счупя от бой. И вече виждате съм на пълната на паралела. Това ми се струва малко забавно и... Чакайте да прочитам се. Чат, тай, пара, пим, пам. Крафтинг... О, че имам крафтинг тейбъл! Ти левел 5, ама левел 7. Въй, той добро е. Enchanter. А кой? 13. Дай, ще направя още няколко. Още една-две. И ще приключвам епизода, че вече наистина ще става прекалено дълъг пък. Не искам това да се случва. Кара, че вече надвиша от 20 минути. Първата част е 7, след 12. Нещо се надарахме. Мръшо ще да чокам. Пак ли сте? Трябва да се спамят задължително двата бутона. Ако се чути защо. Това ти е
защитавам ви. Знаете, ама да се кажа, че това ти защитава. С това да не стане още. А ви моми човече, бутоните по принцип. Но, да. Бутон. Пусни ми на една зоба. 6 лева. Ти кога ги вдигаше? Хорошо. Ще изиграем още една? Аз такива нобове няма да игра. Ека, тук е. Това е дал. Аз ще лефна. На зопа педал. Аре. Дали изстрелваме? Я нищо нямам, ще си играш една. Според това цефта с всичко. Ще левел 6 искам да си играя с лева едно. Original искам да си играя. Някакви деца ми на 36 лева дете е играл цяла вечност на тъща бъна играй. Ти по-нормално, пускайте им по-ниски. Сме да сме на едно ниво. Да се взаимно. Още една. Последната този път, че вече наистина. Пъста, искам да взем втори лева. Първи ранки. Я бичес. Ранг 2 сме. И да, хора, това бях аз, Маняка БГ. Ще се видим в следващия епизод. Не мога обещая, че се завръщам с споресите отново. Тъй като виждате, лигата ми се е бъгнала, пак все пак искам да играя. Но да, ще оправя тези дни. Утре съм от 11 часа на Даскал. Утре приятелен за Даскал. Ще я пусна да се... Ще я uninstallна и ще я инстална. Което ми предполагам ще ми отне 30-40-50 минути максимум. Не знам, може и за 20 да стане. Но да. Аз бях Маняка БГ и ще се видим в следващия епизод. Аре, чао.